Здравейте, хора! Извинете тук с едни приятелчета, евентуално да направим едно трипче. Обаче не си дига телефоните. Сега ще отида да ги търся да видя къде са. И даде времето възможност пак да покараме. 3 марта днес, ден на празника, да го отпразнуваме с едно каране. Вие как сте? Гледахте ли последните видеа? Харесват ли ви, не ви ли харесват? Дайте някоя тема, освен карането, нещо, ако искате да ви запиша допълнително. Много се радвам, че имаме възможност да покараме днес. Направо не мога да повярвам, че успехме да намерим време най-вече. Още 4-500 км и трябва ходя на обслужване. В последното видео даже не съм го и палил. Бахти густ. Продължаваме пътуването. Още съм стигнал до моите хора. Ма те ще наливат някакви бетони. Сега ще видим какво ще стане. Наляха ли го или не го ли наляха? Дано да са го наляли. И направо да се изстрелваме. Времето е облачно, но се опитва да пекне слънце. Около 13-14 градуса е. Аз съм много доволен. Времето е много добре. Участвайте в гивавеите на колегите. It's me Motovlog, мога да спечелите е такъв карпиорайд, даже по-добър от този. It's me Motovlog. Последвайте го, прави много готини видеоклипове. Аз още се уча, но няма нищо, ще се науча някой ден. Сега ще го карам по спомен. Един път само съм идвал. Дано да го нацела. Имаше някаква църква или какво беше. Човек тир минава тук. Някъде тук имаше една църквичка.
Само да не я подмина. И на мост, че ли имаше. И да видя. Не, това е разбита улица. По-надолу беше. И тук след трансформатора. Да. Мисля, че точно тук беше. Сега ще видим. Църквата. Ние минахме покрай църквата, майче. Тук ли беше? Не. Не е тази улица обаче. И тази не. Ай, стига. Къде беше това мен? Не беше ли тук, бе? Не. Сега ще го търся пак да видя къде е. Пускам да те снимам малко. Викам, пускам малко да поснимам. Да те снимам. Да те има? Ай, бах ти кефа. Сега в момента е равномерно, иначе друг път като се износи по средата и ръба колкото да я пречи. Да, ти нали зарежда предния път, преди да се приберете, затова имаш бензин. Да, ти го разложих, да. И аз съм ги прелил. Те работиха. Пред нас къщата, дали ще са раздвижното. Да. Двата мотора, нали, това ще е скъбил, не е скъбил колко ден. Виждането обратно. Уникално. Минаваме или? Не, той е само един. Упс. Добре, само се малко. Да.
Росо, Пирели, Росо 3, Диабло. Къде бе? Не сме си омачи хора. Много ясно. О, да, минахме там пред Гео. Добър ще подара една мотоцикла. Мгм. Абе, друго да се светочи, така да направиш. Друго си е много ясно. Само малката дето изпусна. Не. Няма да ти преди къде. Да. Аз миналата ли беше? По-миналата се качва горе на Марково. Да. В едни калища. Не мяташе да е толкова кално, обаче като налазих и майко мила. Но тази лепкава такава. Да. Как да. И как почуваш? Можеш ли да свършиш така почти? Не, много добре те чувам. Значи много тъпен скоро. Така ли? Да. Да го раздалеча после. Защото на те бръждилите, Да, чак почва да бъде. тая моята каска е малко по-шумна като цяло, защото нали е отваряема. Ага. Чакай да видя. Добре е микрофон, не е чак толкова до устата. Не знаеш, когато купиш как се почва да... Да. Това колегата много бързаше нещо. Да, те ще един тръгните. Се това се става лето. Ще ама тя ще остане от това. Его, къде е това човек? Представи. Теб чакат. Нещо са звонили. G-класата. Нещо са звонили май долу пъти. Да. Да, ако искаш от тук да минем през Марко и да слезем от татък. Трябва горе да отиде. Тя да види какво става. Не става, май. Да, ако искаш... т.е. G-класата... Не, няма да мине. Искаш ли през Марко да минем? Или тук през града ще въртим? Давай. Знаеш ли го пътя нагоре, аз не. Ще го не разберем, давай. Трябва да мина чак горе през това. Давай напред. Аз сещам горе-долу през къде, ама... За секунди 100. Нормално има крайхър. Към 4-5 км ти дава разлика.
къде е затворено, между другото. Викам, не знам къде е затворения участък, защото ние от тук мога минем от другия път. Ама дали там ще е отворено, не знам. Няма, човек, той там няма да бъде защото няма нищо. Ах, ти върта майка, я съм замъчил. То де факто май трябва да отидем до Гълбово. Оттам отгоре, от моя земя и слизаме надолу. Точно така. И слизаме надолу, от моя земя. Мигачите свети. Ей! Ще отлипи гумата. Да, това е стария път, дет беше и те сега го направиха. Това ще заводи. Тук наляво се качвах нагоре, знаеш какви къщи. Ой, чай съм се заселил тук. Да, спокойно. Тая вляво къща е на бившия ми шеф, тая голямата. Дет има майстор, да. Искаше да ми е дава на преференциална цена, викам, за кой ме човек, какво да правя тук това село, бе? Хубава е бошка, ама пак не си в града. Трябва да станеш таксиджия пак, ме. Докато е малко детето, трябва. Нямаше предния път, като идвах. Само дупки имаше тук там. Така е, бавничко. Не бързаме. Няма нищо общо. Аз чаках и тръпвам леко и тръгне да му се ляга там. Бах ти как ми фърли едно камъче право в слюдата отпред. Да, не, то просто е нова гумата и фърля камъня, аз се виждам, че фърля. Ако нищо общо, аз не вътре малки преди, знаеш как ми, след като взела за моя полусетство, как почва леко да върви. Аз не съм кой ще не съм изгъбил гумата, кой не свали и си залепна. Да. Почина да променя цвета, горе-долу. Сега по тези завои ще се оправи. Обаче и моя се кара с много голяма лекота, човек. Дето хората казваха, че е много лек за управление, наистина си е така. Без никого усилие ги взимам тези завои. Си на ръка. Да. Той е турист. Да, той си е турист. Той е турист, има това. Има, да. За мен само предски хубави са директори, черпши туристически, назад те си изпити. Нормално, как те постави. Да. Ама, там не мога да карам, това само са високи умалява много. Предния път Бошка, като идваха и тука и пуснах на спортен режим, казвам ти, направо им чуш, че звука му се промени на това мотор. Да. И обаче, знаеш, какво друго забелязах? Като смена режима, трябва да пусна гъста, за да го превключи, иначе не го превключва. Режима на високи обороти? Не, мига това иконката, която се смени
И в момента, който пуснеш гъста, Штрак вече приключва самия режим. Да, той си ги сменя. Да. Да, той пак си ги сменя, просто да, наистина на по-високи обороти сменя. Просто се променя самия мотор, става много пъргав. Не дава да му дадеш гъсчица. Доколкото на дъжд режим е много плавен. Даваш му газ, плавно поема, плавно тръгва. Ама за сега го карам нормален. Поне докато му смена маслото на 1000 км. Да, малко е там някъде затворен пътя. Пак ще трябва да се връщаме. Сещаш ли си? Добрия вариант да го чукна на навигацията. Ами тия за какво бяха затворили? Значи някъде надолу е катастрофата, то тук нямаше нищо. Да. Много добра траектория направи обаче. Ти на другия мотор ли сменихте? Той там ще има разлика. Бати Господ. Дупки, пазете се. Тук много лошо стана. Но срещното е добре. Дявол. Много е голямо за един. Какво апартаменти ли ще продават на тук? Но то приятно. Но тук дали е предвидена канализацията за такива сгради, никой не знае. Викаш кога го асфалтираха, кога го развалиха. Да, бе, верно.
Къде стигнахме? Тук най-ще сме идвали на излет. Тук вдясно по дърветата сме идвали. Бафи, ако чайто се загледах и щях да излезе на пъти. Ще взема малко офроуд. Да, точно тук съм идвал. Има и пятък. Това да го искахме, нямаше да го направим този преход тук. Много яко. И при мен. И тук камъни, прах. Това е тук да има камъни. Ще да кажа, аз като нов тираджи, аз като нов моторист, ти първо ще усещам някакви такива изненадки. Да, точно така и тук съм идвал. Даже 2 пъти съм идвал тук. Оп, бая народ. Само с задна спирачка успех да спра. Взеха да олягат накладките. Кебабчета, бира, мизелъци. Изобщо няма да пуши да мириш на... Карикати, че покри пъти. Тук е много тегло. Вода, прах, камъни. Като гледам на картата, какви завойчета има, много добре. Дъщерята и той така да скара леки по самия мотор. И хората тук идват, излет, гледай какво става, хамаци, работи, И им надълно ми бъде. кучета, котки. Да, моят тихчик. Това е завой. За дрифт. Охо, и пясък. Бе, се е по-развалил пъти. Много готино преходче. Леко. Аз казала. Мъничко само. И спираш само с задна. Спираш само с задна. Тя пак чука не следва, ама когато трябва леки само това бира. Да. Леки по регионите. Аз трябва да си оправя малко лошото да го дам по-назад, да ми е по-удобно. Уж го бях направил, нещо като съм въртял. Тя като прескричих, ти сега да пуснеш една скорост надолу и той тогава пусна да играе. Еми той като е големи кубици, има голяма компресия и много набива. Да. Той и Райчо пекна.
Тук си е сериозен наклон. Да. Яката гледка. Так на това ще кажеш. Да, на хубавата гледка. Браво. Яко е местото. Оп, чакай, че се наврех към камъните. Да, точно, аз съм 32 от Текото. Печки, перални, бойлери, каквото искаш. Да. Ами... наляво. Майче он и другия беше главния, ама и то остава. Да. Това го дават по-дебел линия, иначе се води като главен. Ето де факто се свързваме с другия. Даже минахме напряко. Да. Това ли? Да. Той иска да наблъска ли какво става? Това нещо е значило. Пиарат си парите хората. Сеноград наляво. Ами, държи, бе. О, да. Излизаме от Сеноград и гледай какво става. Строят си хората. Силно е, това е опасността. Не. Има легнали полицаи само. Няма, предупреждава и залегналите. Те виж как са направени, почти до края.
как замириса на масло. Преброително. Не. Гледай, бе, човек, бе. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Пак, ти букука. Видя ли как му отрязва педера си? И го видях, че ме видя в огледалото, обаче продължава да се излиза, разбираш, нямам проблем. Точно това беше, бе. Кой си, кто е далеч? Какъв то легнал по лице, бе. Хубаво, че не ги чеках. Една пратка на Долна махала ще ми докарат днеска. Звънях му на куриера, не стига телефона. Сега ми пратиха преди малко нещо по бая бара, ама после ще го видя, като спрем някъде. Сигурно днеска няма да е. Те сутринта пратиха, че ще ме налистат. Не бе, карай си по-надолу някъде се спрем. Да почнем по една цигаретка, да видя какво ми пратиха. Сигурно няма да е за днеска, за това. Те, ако има нещо, се обадат. Преди тук продаваха корнишони. Аз не знам, тук след Тополово, мисля, че беше вляво тази отбивка или е някъде по-надолу. Не, той е на края на Тополово, наляво, където излизаме на Първомай.
Като минем Тополово, след него вляво, мисля, че трябва да има табела. Да, добре. Ама ще видим за Първомай или е за някъде другаде. Защото не знам надолу вече къде отиваме. Нямам си на идея. Тук преди имаше едни много гадни решетки на седалка на пътя. Там долу има нещо, стъпка. Да, точно е там, където излезна, мисля, че е натам. А напред ми гледам, че е Новаково. Следово ли е това? Да, следово, 7 км. Ако искаш, ще отбий да видя на картата къде ще отидем. Чакай, че идва отляво кола и то да тръгне. Той отзад идва някакъв. Чакай, ще мине така за тебе, че това някой мога да идва насам. Така. Дай, брачет. Няма. Съм минал тук 5-6 пъти, ама съм го забрал. Да. Тук назад, Тополово или там може, да. Години Леново, село. Той нали живее в града, тук ако е дошъл само събота неделя нещо. Еми да, почти постоянно идва, там аз сега пазва някаква бомбина и... Няма. Риска на професията. Багеря под ръка тук. Голямо. Това не ли е негови Мерцедес за 1165 вляво? Да. Не го видя. Върни се и вдясно. Да. Чай, ще ми вика завийте на дясно. Абе си правя каквото си искам, бе. Ти ли ще ми кажеш? Силно е тая вляво къщата, той виж къде е спрял.
Ай. Мигат ли светлините? Не, в момента не. Да. Сега не. Чай, че той имаше някакво бати дупките. Ето, тръгна. Не, да. Работите сами. Гадно ли мигат? Не мога да виждам. Той не че знаеш какво силно светят. Да. Те върху огънчета. Ей, колко солари са служили. Не знам, минали този месец коя пара. При мен пък си е нормално, бе, Бошка. Мисля, всяка година е така, но и аз не обръщам много внимание, ама 300 евро. 300? 300 евро този месец. Сериозно съм. 94 евро на къщата и на трифазния ток, където е термопомпата, 194 евро. Оле. И, нали, малко на къщата, на къщата ми е горе-долу с едно, мисля, че едно 25-30 евро са му ударили и на помпата горе-долу 50-60. там 40-50 евро са му ударили и тогава вече идват горе-долу едини. Да. Че там е малко... Гледай какво стана табелите, видиш ли? Към Първомай или към Асеновград? Първомай, да, бе. Първомай. Идва някой. Ще видим, да. Минаваме. При мен е 70 и нещо евро. Беше предния месец 180. 80, да. Да. И миналите години е било толкова зимата. Но много хора е така. Да. Ето го е главния път. Към Пловдив? Еми, къде кажеш? Аз не се извинявам, направо е магистралата. Или направо и там присъединен селата. То без магистралата е там. Не, може да минем през селата. На къде казах? Да, е направо. Чай, че те е наляво завил.
знам. Христо Милионерово, какво беше другото? Сега ще ги видим. И ще излезем там Поповица от другия ръкав, дето е, сеща се. Нови вид. Още на влизане в Поповица, от дясно ти Овен Вито, Да. сега ще ни се пада от ляво. Научили съм. Да, не съм минал. Да. От тук там ходим директно на магистрала. Еми да, то там ако продължиш не наляво, ами направо, отидеш на магистралата. Има куче пред буса, но той се прибра. Тук лютеницата са ме правил аз. Лютеницата, викам, на Булконса реконструкцията, аз се правих. Старата фирма. Всеки ден Първомай Пловдив, Първомай. Нещо вятър броли. Тук сега мисля, че сме наляво. Да, трябва Да. То тук не е по-надолу. Да, другото. Да. Тук виж какво са направили. Търговски център. Там където са табели. Мисля, че да. Да, тук надясно. Точно така сме. Това като около връсно направо. Колегата, здрасти, мангала. Какво замери си така, бе? Да, и всеки. Тук сега май сме наляво. Бъде малото. Не, дай дясно. Там срещу трябва да отидем. Там където са багерите. И долу наляво и сме там, да, точно така. Да. Това е добре. Аз вчера минах тук. Само че от магистралата. Ходих до Кърджали, има работа.
долу си направили нов мост. Не е пълния стария. Мостът беше такова, и беше посочен. Да, сега има нов мост, това вече не се ползва. Да. Това не е старите военните още. Да. Да. Ма ние сега през него ще минем пак, нали? Не, до него е новия. Ага. Как святкам направо. Не ли ти пречи това, дет свети? Добре. Го стария мост. Браво. И аз черк минах и аз бях като те, викам, тогава го направих този мост. Аз съм минал от много години. Аз преди време тук минахме с Копото. Ага. Да. Това ще минем през градина, Плодовитово, на Плодовитово наляво. Разширено. Станало е много добре. Къщи. Всичко замира. Той вчера поднялаш и нещо продължава. Намира се на работа, не се всяко момент нищо не прави. Так му го похвали.
Отгоре беше много хубаво. Да. Аз съм бил признавам, защото някакъв път да казваме движила, нали? Правим пътак, пътарва тървица, ще слезем до... няма много да До спът. не до това. Трябва 9 си показва. Не проекти там. 9. 9, да, ама няма да стигна 9. Това е една дата. И като това. И това вече да не е Да. 30 км е преход. Да, това ще я кажа, че това си е бая дълъг маршрут. И това се зареждаме. Ама, готин път, не иска приятно. Готин път. Охрана, който няма толкова много плюс, след вече е толкова споделя. То там си е бая завой. Като тръгнеш надясно, особено към Пампорово, като завиеш вече от нас там. Нямаш. Трябваше да ги отбележат на Лейза. Спиране. Пуши. Пуши гумата, пуши. Да, виноват. Другия път пак гледай. Да. Картофелите са много хубави. Не знам къде да си го тура, майка му да е. Трябва там по средата. Тука, Да, тука. да. Не взема право даже, право, ако може да ми я поръча тази 500 лева. Не видя. Тя викаш по-малко ще. По-малка е, да. Колкото е то моят централния? Той е 5. Ага. Ама колко целия или колко? Целия. Да. Няма така рамка отстрани. Той се горда колкото горнява, човек. То е малка разликата, да не мисля, че ще е кой знае колко по-малко от това. Една идея по-малък. Откъде ще минаме? Направо ли? Ами, за да разпъня няма. Чая, че тук е някакъв пресича. Вече, да. Да, бе, точно пък на теб ще навием усъл. Да. Това е, че няма търпение да почнем да не сте вършидом на работа, човек. Да. Няма задръстване, няма нищо, само даваш. Ти сега на светофара не натисна ли предна спирачка малко? Натиснах е, трябваше да спра. Той за това му подигна и почна да пушва. Ага. Те ще тръгнат, ще чакам. Ето като седат и я слагат... На коша. Да. Сега ги няма, сега са долу на другия буливард. И то? Ами, виждам ги на картата, къде са куките. Костана. Пути се малко ма притесняваш. Малко. То се е за притеснение направо. Не, вдясно долу. По Марица. Да, по Марица оттам. Това е когато пиша по да потееш това нещо. Да. И това е това за опасностите, да ти казах. И това също е много добро.
Даже и легналите полицаи ти показват. Да. Защото някой път може да се заблееш, да понатиснеш така. Хич не е приятно с високо скоро, защото ти свърля задницата. Къде е черна, бе? От другата страна. Ага, да. Ние сме. Как така няма движение? Няма, тук е за 9 спира. Ще борим трафика, вика. Те ако спират малко по-вдясно, ще е изключително... изключително... Както мой кефче. Е, там пътека много гадна. Много, много. И она е там горе. Да. Ехе. Айде. Станахме от бандата. Вандали. Прекъсвачи. Ах, майко, какво стана? Сега там много гадна. Те са вандали, виж му номера на това как е дигнат. Малко се намесихме в групата. Само че да хванем по асфалтирания път. Дясно и вляво. Да. Точно така, да. Да ни караме. Той аз с колата оттам минавам. Не го изпревари това. Добре. Че много лошо взимат завоя и да стане накрая баш нещо. Ей, те ли са натам, бе? Никой не му скара по повед. Какво са ради? Моля. Какво са ради? Ей, има глас. Аз да не му дам така, защото направо ще тръгна. Как съм наскоро си. Решетичка, сега купувам на дъщерята решетичка. Хубаво, че не я взимам. И можеше да я кара. Добре, продължава. Продължава път. Минават отпред. Ще минаваме. Не. Той има място. Добре. Е,
Какво правиш, бе? Вот подписал, сегодня здесь хорошо. О, майку. Ага. Пролез ему. Вот нормально все могут. Бас якото. Это как ты кажешь, по-моему, той знаеш колко е ценовато. Много, да. Към Гърция, като ходихме, уникално. Аз отивам до Преда. Не, тук спирай до тях някъде. Ба. Чакай, бе. Бива. В града ли джетка ти? Той до Бачково. Браво. И ние мислихме на там, а се отказахме. Това е пясък. Няма смисъл. Точно заради това. Какво става, бати? Иди. Къде е готов влак, бе? Него е. Диш огледалото. Да. Айде, коче. Ой, бесен, бе. Нищо да отварят. Няма така, това е също стига там. Тя къде е, бе? Там ли е, бе? Това не съм бил. Това дали ме удари по тиквата. А те отидат на Гърция? Да, били на Бачково. Ага. Да, е през болницата. То можеш и аз покрай градната, защото там ми е гаража, ама няма нищо отдолу, ще въртна. Ага, добре. Ще колко изразходи? На половина резерват. Аз съм малко повече. И колко литров е? 14. 13, а моя е 19, мисля, че беше 20 нещо. Да, то от това го повече. Да. На дъщерята е, мисля, че около 15 литра нещо такова. И може да се води 14 и 2. Да. Малки никакви, това бе доста батари, да знаеш. И това употреба е скъпо. По-скъпо е от това. Скъпичко. Ама, кари. Да.
На друг акъл са просто децата. А? На друг акъл са, още са деца. Да, не мисля, не... Това е, като знаеш, що чака вкъщи жена и деца. Друг начин ги мислиш нещата. Тебе късно, бе. Къска, може би, казах си му надолу. Часто време да ще ги погледна пак и може да омада да ми вратиш онова там за отстъп. Да. Това е лесно спада, нещо така. В случая този специално не е, ма той дето ти ще го вземеш лесно се сваля. Той няма как да го свалиш, трябва да го изкърпиш. Аз съм го фанал с такава скоба и то хванато за тази кръглата, която е. И реално няма мърдане. Или трябва да развиеш тук болтовите двата, страничните, и да го вземеш. Но то тук има 4 букси, няма как. Мамо, не въгете, как тук е някакви да... Абе имаме, аз гледам вече имам тук там е. Ама не само откъде идват, разбираш ли? Да ми идват. Няма лойка. Гледай. Нека, харап. Тя с предимство. Къде са гърбите, виж? Има хора не знаят. Това има. Да. Където мишлено ни се дърпа. То с този мигат шеш да завива, какво стана? Много ще влизам. Времето са постопли, хората излезнаха Да. и пиша имаше много, виж на гласно беше пълно. Тя потим на граница сега да тя се пълно. Възможно не ми да, то в такова хубаво време. Аз ще влизам да зареждам. Ами аз се чува дали да зареждам, дали да не зареждам. Тя винаги го пълна. Препирам се пълно, защото, нали, Ме той аз така правя, ще споря да язда зареждам. нали право... Да, палиш, ще тръгваш другия път. Да. И аз така обичам. Аз си колата така си оставам принципно. Какво стана, бе? Тук не мисля. Чай да видя аз, къде ще зареда? То даже после направо ще спре тук до нас на автомивката и ще си го измия. Аз къщи на автомивката. Тя да е сега, ще тръгне. Девет Ти пъти. осигуря.